Здравейте с отговори на въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Петко Атанасов изпраща два въпроса, които имат в някаква степен връзка помежду си. Първият е свързан с темата за огъването на крилата на Red Bull, която вече не се е дискутира, каква е причината и в крайна сметка действително ли Audi притискат FIA за евентуално въвеждане на автомобили 4x4 в Формула 1. Значи първо по темата свързана с огъването на крилата, трябва да се каже, че правилата бяха променени. Крилата вече не се огъват по този начин, по който това се случва. И регламента беше така изменен, че реално Red Bull бяха принудени да оздравят структурата на монтирането на задното крило, на връзката на задното крило с задната крас структура и затова и тази тема вече няма как да бъде коментирана. Какво предимство е давало това вече е съвсем различен въпрос. А и понеже тази тема наистина е пряко свързана с взимането на решение и с лобирането в Формула 1, твърди се наистина, че има сега някакво лобиране от страна на групата Volkswagen, за да влезат в Формула 1, да бъдат позволени отново автомобили 4x4, за да може, примерно, компания като Audi да се представя маркетингово по-добре в бъдещото развитие на Формула 1. Дали това ще се случи, обаче ми се струва твърде неясно в момента. Изобщо взимането на решения в спорта е много сложен, много дълъг процес и дали лобито, в което би трябвало да бъдат сега и Red Bull за едно подобно решение ще наделее, трудно да се каже. При всички случаи, да, трябва да бъде изграден един нов правилник около задвижващите системи и вече добавената енергия от системите за генериране на енергия и прехвърлянето и в така електрическите батерии, след това обратно подаването към колелата. Всичко това са процеси, върху които в момента се работи. А дали те ще могат да променят така правилата, както Мерцедес, примерно през 2014 година, когато бяха въведени системите за задвижване, които има в момента, наистина е много трудно да се каже. По-трудно би било, отколкото, както е въпроса, цечи и бърни на времето се може ли да влияят върху правилата. Сега просто това ми се струва абсолютно невъзможно и действително всяко изменение в регламентите е свързано с много-много тежки и сложни процеси и не бих се ангажирал с някаква прогноза, особено за това какво ще стане след 2025 година и по отношение на крилата, и по отношение на задвижащите системи. Просто много-много път предстои пред Формула 1 до тогава. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.